Здравейте, хора, аз съм фермерът. Аз съм Косанина. На стамата на мой изкочи клип точно на тези заведения, в които сме седнали сега момента. Направо го показваме го, тези заведението. И с наши приятели тук от компанията. Представете се. Аз съм Ганчо. Аз съм Йони. И аз поръчахме с стамата, поръчахме едно и също Буено. Йони, ти какво си поръча? Аз си поръчах Рафаелов в шарни часи. Ганчо ти? Аз тук ще одя. И харесва ли си вкуса? Да. Реколко от 1 до 10 хора. Да, ще направим ревю сега момента. Ще опитаме вкуса и ще ви кажем оценките ни. Какви са? Ганчо, ти колко даваш за това? 10. Добре, сега седва Йонито. Къде е Йонито? 1 от Аз 10. и стамбата да кажем... На визия го викаме 1 от 10. От 1 до 10, моето е добре. На визия е добре. Казвам на визия 10. Ти? Добре е 10. Ти? Твоето? Като визия? 10 от 10. Като визия? Препоръчвам ми го. Като визия? На визия изглежда красиво, естетично, на вкус е добри са Добре, значи 10 от 10. Ганчо, ти колко оценка даваш на това? На визия 10. А на вкус? 10. Добре. Сега стамбата ще дам стамбата да снима. Внимай, че приносимата материя отзади. Сега ще го чета. Ейте. Добре. Айде. Много вкусно. Нещо му опитай, умолята. Опитай. Добре, изкуствата. Имаме речето на стамбата. Което е добре. Я опитаме. Мамо. Това е божествено. Мамо. 10 от 10, Да. Като служване, колко ще дадем за обслужването тогава? 10. Аз давам 10 за обслужването. Човек е мил, приятен, спокоен, всичко е... Аз давам 10 от 10, поне беше жената, нали, да може да им предложи и те. Каза, че е ново и за първи с стамата решим да споръчваме, нали, те стама. Да. Направо благодаря на жената, че го препоръчва. Това касера беше добър. Ако слушате как гледа клипа, трябва път малко пак да направим рекламация.